Зона за поздрави, твоето място за забавление с твоята любима музика. Гледай ни наживо всяка вечер от четвъртък до неделя след 8 часа само по Фен ТВ. Поздрави близки и приятели, изненадай любим човек, сподели твоят празник и превърни вечерта си в незабравимо изживяване. Обади се на телефон 090 063 044 или ни изпрати SMS на 1919 24. Зона за поздрави, твоето място за забавление с твоята любима музика. Наживо от четвъртък до неделя след 8, само по Фен ТВ.